Би ли си взел G серия, примерно G82, G30? То G82 M4-ката, с любимата ми кола, може би M3 и M4. Така, със сигурност бих скочил да продам тая, обаче късата, че на 22, нали, има хора, които са по-малки от мен, има тази възможност да вика си купат такава кола за над 100 хиляди лева. Просто това са едни пари, които на 21-22 години да ги затворят, да се вика половин апартамент да затворя в кола. Нали, малко не си струва още. На по-късен етап. Да, иначе ако броим визуално G30, както ти каза, 5-та серия, ако трябва да се поставям не MM автомобили, нали, говорим примерно 340, 540, като цяло F серията ми харесва много повече визуално, много по-агресивно стои. G серията да не е навътре с дигитален километраж, с някой с търскрин, мултимедия примерно, обаче за мен не са това ме сета, първо аз не съм търсил луксозна кола, нали, ако искам луксозна кола, няма да си купа и трета серия, дали оттам да почнем. Седмак. Или Седмак или пета серия или някой Мерцедес, така че